Неправителствени организации поискаха да отпадне тайната на осиновяването у нас. Всяка година около 150 осиновени подават съдебни искания да намерят своите биологични родители. В 90% от случаите обаче съдът не постановява разкриване на истинските родители. На дискусия в София Правосъдното министерство заяви готовност за промени в Семейния кодекс, така че достъпът на осиновени до информация за техния произход да се улесни. По темата работи Диана Тодорова. От 31 години търся информация коя е биологичната ми майка. Просто искам да знам коя е. Имам ли братя, имам ли сестри. Родена е на 15 октомври през 70-та година в Пловдив с името Наталия. Почти 45 години живее като Мариана, името, което са й дали нейните осиновители. Царува някаква такава стигма, и как да го нарека, че тези, които са осиновени, не трябва да знаят това. И ако някой разкрие тази тайна, той носи наказателна отговорност. Аз разбрах по много глупав начин. Една съученичка ме дръпна в входа и ми прошепна на ухо, ми зададе въпроса: вярно ли, че си осиновена? Ако аз съм осиновена, какъв е моя път, за да намеря след години своите биологични родители? На практика вие нямате шанс. Съда винаги отказва, тъй като има много сериозна пречка в законодателство в член 105 в Семейният кодекс, който казва много ясно и категорично, че е необходимо да има важни обстоятелства, които да разкрият тайната. Но тези важни обстоятелства не са регламентирани и така окръжният съд отхвърля 90% от молбите за информация. Така и при огледалните казуси, когато биологичната майка издирва своето вече осиновено дете, като Красимира Михайлова, която търси дъщеря си Татяна вече 38 години. Може и да ме търси, но няма как да ме намери. Така както и аз не мога да достигна до никаква информация. Много искам да отпадне този член 105. Искам само да я прегърна. Да се намерим и да я прегърна. Съветът по правата на човека на ООН вече е отправил препоръка към България за въвеждане на законодателство, което забранява тайната на осиновяването. От следващата седмица Правосъдното министерство започва работа по нови текстове в Семейния кодекс. Ние говорим как следва обаче да съобразим, да създадем един баланс между интереса на детето, което следва да знае своя произход и ако желая да знае своите биологични родители, и така, защото и да гарантираме интерес на биологичните родители. Ако те не желаят, да не бъде разкривано техния произход. Новите текстове в Семейния кодекс трябва да са готови до края на годината, а междувременно хиляди търсят своите деца или майки във Фейсбук групата "Къде си?". За разлика от институциите, тук вече има събрани съдби.